Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и отговорът на нашата игра. Имаме избор номер 1, 2, 3, 4 и 5. Вече сте видели в видеото, в което ви представих изборите. Сега е време да разберем и какво е посланието за вас от избор номер 1. Извинявайте, ако все още някой от вас не е гледал изборите, въпреки че тук в това видео много добре не се виждат, ще ви дам мъничко време да помислите 1, 2, 3, 4 и 5. Поемете дъх, помислете за въпрос и тогава ще направим прочита на енергията. Така, мили мои, започваме с избор номер 1. Мили мои, избор номер 1. Това е много, много интересно, защото Perseverance, тази карта ни говори за това. Имаме, виждате тук една жена, която вече се е отчаяла буквално от това, което се е случило или това, което не се случва в живота й, и тя е загубила надежда. Но тук имаме един помощник, който идва в нейния живот, за да й върне вярата. Това е картата, която ни казва: не губи надежда 5 минути преди чудото. Буквално не губи надежда. Бъди на штрек, нещата ще се променят много скоро. Прояви още малко търпение. И това ни се подчертава от Four of Staffs, което ни говори категорично за голям успех. Особено ако е в любовта, Four of Staffs ни говори за съответно Twin Flame. Това е 11-11 Twin Flame. Мъжката енергия, женската енергия в екипна работа, за да уберат плодовете на труда си. Това е празник. Така че, мили мои, ако имате проблем в любовта, дайте още 5 минути на чудото, то идва към вас, не се отчаивайте. Ще има празник, ще има радост в живота ви. Дайте си още малко надежда и минете през това предизвикателство. За избор номер 2, ако мили мои това ви резонира, натиснете бутонче лайк и ви очаквам в новите ни видеа. И да не забравите да се абонирате за канала. Така, за избор номер 2, да видим какво става тук. Мили мои, избор номер 2, тук имаме гилт, вина и фортитюд, което е силата. Тук имаме, виждате, един човек, който не се чувства добре, който може би пие лекарства, може би пие алкохол, човек, който наистина се чувства зле. Но имаме и една жена, която е вързана тук с верига от дома да домакинства, да глади, но над нея има един ореол. Тоест всеки в дома си може би има такъв човек, който се грижи за всичко и се чувства като приклещен и прикован към съответно домакинството. Така че за всеки, разбира се, ще е различно посланието, но тук по-скоро е да помогнете на някой около вас, който наистина се чувства по този начин. Или ако вие се чувствате по този начин, знайте, че идва божествена помощ за вас. Имаме фортитюд, силата. Ще получите правилната помощ от вас, ангелите са с вас. Просто се помолете за тази подкрепа и тя ще дойде към вас. Всеки сам ще си разбере за какво става въпрос, но тук имаме вина, имаме и сила и кураж. Тоест, съберете кураж и сила да преминете през това, което преминавате, защото божествените сили ви подкрепят. Избор номер 2. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала на Blessed Love. Продължаваме с избор номер 3. Избор номер 3. Renewal и Knight of Swords, което означава тотално обновление, връщане на оптимизма, на слънцето в живота ви. Виждате ли, от тази страна имаме есен, отзад зима, а тук имаме разцвет, имаме пролет. Тук имаме сняг, а тук имаме тревичка. Това означава да се пробудите за новият живот, да се пробудите, защото слънцето, оптимизма, щастието идват. И вие ще бъдете победители в ситуация, в която дълго време сте се борили за нещо. Ще убиете змията под формата на конкуренти, съперници, под формата на нещо, с което сте се борили като проблем.
Това е карта на победата. И вижте, тук е червено и тук имаме червен плащ, което означава, че много страстна победа ви очаква, мили мой, в това, което сте хванали като дело. Браво! Чудесна енергия! Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. Продължаваме и с избор номер 4. Избор номер 4, мили мой, прекрасен избор. Имаме джой, радост и космос, което означава нов цикъл в живота ви на радост започва. Виждате ли тази жена как тук танцува, щастлива, вдигнала ръце, затворила очи и се отпуснала в вселената и в света. Имаме карта на космос, което ни говори, че наистина ще има едно обновление в живота ви. Радост и щастие идват към вас за каквото и да питате. Прекрасна енергия. И избор номер 5. Избор номер 5, мили мои, трябва тук да се върне баланса в живота ви чрез труд и фокус върху проблемите, които имате или за това, за което питате. Вероятно, хората няма да ви съдействат за този баланс, по-скоро ще ви саботират. Вие, макар и сами, трябва да се фокусирате, за да можете да свършите работата, защото ситуацията, за която питате, се нуждае от баланс. Така че ви пожелавам упоритост, труд и фокус. Независимо, че другите не ви подкрепят, знайте, че вие и сами може да се справите. Това е посланието за избор номер 5. Ако това, мили мои, ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за нашия канал. Благодаря ви много, че бяхме заедно и до скоро. Blessed love!